За мега сцепания бърз и ефтин коинс, моля посетете fivecoins.com и използвате рискан код PUK за 5% стъпка. Не, аз си сменя името отзад, защото нали последно време ми беше Персиария Ари, ама Саша по-различно. Аре бе, майна, влизайте вече бе! Здравейте, приятели! На Макса Магар, аз съм Георги. Аз Петър. Мале, те са 10 човек. Мачкай, мачкай, мачкай! Мале, към реален коментатор, ей. Добър вечер, уважаеми зрители! Италиански ли да бъде или френски? О, искам италиански, мексикански, български. Руски. Чекай да видя. Удар! Какой гол е? Чекай да видя. Кой цвет съм? Добре, пикпок, ти си Сокачев, аз съм Петър Василев. Добре. Аз съм Сино, Калиста де Чоко. Ъглов удар за съставът на... Ъгловой удар! Центриране към високият! Какой удар! Това беше шанса за големия тъмани. Пореден корнер за... Центровка! Това е пасът към детето не е приключила... Его вратаря, дай ме я така. Донарума! Донарума! Положение на Сара се е намирал. Какво направи, бра? Кой удар след този удар? Бербатов чупи карака! Перси ли говори така, бе? Опа! Опа! Пилетино без особено добри намеси. Ууу, каква греда! Греда! Много добра намеса на стражът на BFI Union. Те подаде ли тук Андоров? Ще направи ли това ключово подаване това момче от Пловдив? Не. Той ма 58 пасинг, бе. Айде! Много слабо изпълнение. Унеси пъти краката, но това е невероятен пробив на пресянка. Моля на втори града, центриране на първа, бе, човек. Нека чуем пак. И пак без картина. Вероятна грешка на централния нападател. Адриан, моля те! Здравейте на всички! Но тенкс като коментатор, представи? Но като коментатор на FIFA, брат. Е, аре някой да вземе топката, ако обиш. Ай, Пилетино, право на Пилетино, момчето, което е от София, но родом от град Берковица. Да, вече много допълнение в състава. Ето го Роналдо от Пловдив, номер 10. Чока пърнака Есмералдо. Ееее, контузи са! Ставай! Интересно? Не бе. Тежък удар по амбициите на нашия централен нападател. Лошо изчиства, бе, шанс за шут. Лючо Арсов лови топката в крайна сметка. Сваля, ще сваля ли? Не, засада се намираше високият 2 метра и 30 хиляди сантиметра. Вижте, засадата е много тънко. Тази масивна ескадрила. Не всеки съдя би свирил подобна засада. Тази масивна ескадрила, този невероятен пловдивски бек. Пукандонов. Прекрасна контратака, какъв пас! Дай! Това ли е възможността, като чакаше Персиан Петров? Какъв смешник! Прекрасна игра в защита, контратака по лявото крило. Синя е с топката. А сега на Иниеста. Доста е пространствено пред ПФ. Внимание! О, бекшот! О, фантастичен! Много зле. Пълен бих казал аз. Да видим, продължава тази атака. Бате, не мога да знам, той има италиански, руски, бате и български коментатор. Аз съм Кабилкина. Дали размера има значение? Алко? Енче към доктор с топката, с тази жълта костичка. Енче, сега удар към вратата. Какъв гол? Заслужава аплодисменти. Заслужава аплодисменти, Деназар. Зара. Той няма право да се пише така. Когато монтанската легенда на състава на BFI Union трябваше да отбележи първото падение в среща, той пропусна и разгневи своите съотборници. Ето то, Пукадонов, ето го шоу. Сега, обрани. Остана, момчета. Сега, Федерико Пичони. Как се правда, е как? Ере, тук е. Пичонката. Той си татуира Ботев и го изгоних от Ботев. Имаме един удар, бе, човек. И това беше моя. И това беше? Хучи го би, се отсрами. Не, можем, способни сме, момчета, на почивката тренюра. Способни ли сме, бар? А, момчета, дайте малко така психически. Да, кой е тренюра? Тразейм матча, момчета. О, Пилетино, браво на Пилетино. Много добре. Има нарушение. Павел не е да ти извършва нарушение. Трябваше да бъде червен картон, доктор. Трябваше да го си... Момчета, аз съм против. Трябва на плеймейкъра на домакините. О, прекрасно сега, Пев. О, ай, пусни, бе. Трябва ли, Пев? Енче, оу! Направи тук гол, критичен момент на момчетата от България и това е 2 на 0. Не, тя играта свърши тук. Не, по-скоро коментаторите като... България като губи, нали, в смисъл като вкара България, нали, някакъв супер такъв... България вкарва, а като вкарат... О, ето го.
0 на 2 за състава. И ти не мога да разбереш, брат. И това е гол. Аз не съм объркал, пазвай, брат. Е, да. Това не е честно, брат, защото ето я взимя. Айде, айде. Той я взима, пак и ме връща. Антонели към доктора. Веном. Ще влезна ли навътре? Не. Пилетино напред, напред на Пилетино. Подаването към невероятния, невероятния Деназар българския, Деназар от Пловдив. Ще последва ли тук критично центриране? Ще го направи ли тук? Пилетино сте центрирали. Хайде, че се взима. Контузима, брат. Контузима тапанара. Ни играме... Ей! И тук вече... Оле, майко! Еми. И това пропуска на Перси от първото време. Чока, Барлака е смена от Дрея Деназар. Още, още! Така! Още промени! Брата са 58 пейс, бе! Ето го подаването към смена, още бъде това подаване. Но, върпас! Защо е смерал да бяга от топката? Това е големия въпрос. Тя не хапе, тя не хапе. Еее, хора! Това е заразделен собствения стадион Васил Левски. Пен резултат 2 на 0 за състава на Германия, за състава на България. Слабо изпълнение в началото на първата част на Андрей Синиеста, българския Андрей Синиеста. Самоядена игра, но наистина добър скилбов от нашия човек от дясно Есмералдо. От другата страна Пилетино, Вецата, Яушке, Бен е игра добре. Андрей Глобинов, Скоби Андонов, не се представя по най-добрия начин с невероятна физика и така завърши треста. When the moon gets your eyes, Мачо, достига до вас със съдействието на Хайникен. Официален спонсор на УЕФА Шампионска лига. УЕФА Шампионска лига. Ами, лека вечер, лек ден на всички, които гледахте. Да, може да те лайк, че продължаваме да качваме такива прости. Това бях аз, това бяхме всички ние. Долу в описанието каналите на абсолютно всички. Чао, чао, лек ден, лека вечер. Peace.